Псалми, глава 1. Два пътя. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите, и в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмивателите не седи, а се наслаждава в закона на Господа, и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чието лист не повяхва. Във всичко, което върши, ще благоуспява. Не е така с нечестивите, а те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните в събора на праведните, защото Господ наблюдава пътя на праведните, а пътят на нечестивите ще бъде погибел. Глава 2. Избраният от Бога цар, Божият помазаник. Защо се разоряват народите и племената намислят суета? Опълчват се земните царе и управниците се наговарят заедно против Господа и против Неговия помазаник, като казват: нека разкъсаме връзките им и нека отхвърлим от себе си въжетата им. Този, който седи на небесата, ще се смее. Господ ще се поругае над тях. Тогава ще им продума в гнева си и в тежкото си негодование ще ги смути, като ще каже: но аз поставих царя си на Сион, святия мой хълм. Аз ще изявя постановлението. Господ ми каза: ти си мой син, аз днес те родих. Поискай от мен и аз ще ти дам народите за твое наследство и земните краища за твое притежание. Ще ги съкрушиш с желязна тояга, ще ги струшиш като глинен съд. И така, сега се вразумете, о царе, научете се земни съдии, слугувайте на Господа със страх и се радвайте с трепет. Целувайте избранника, за да не се разгневи и да погинете в пътя, защото скоро ще пламне неговият гняв. Блаженни са всички, които се надяват на него. Глава 3. Утринна молитва на преследвания праведник. Псалом на Давид, когато бягаше от сина си Авесалом. Господи, колко се умножиха противниците ми, мнозина въстават против мене. Мнозина казват за моята душа: няма за него помощ от Бога. Но ти, Господи, си щит около мене, слава моя и този, който възвисява главата ми. С глас извиках към Господа и Той ме послуша от святия си хълм. И аз легнах и спах, станах, защото Господ ме поддържа. Няма да се обоя от десетки хиляди от народа, които навред са се изправили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой! Защото Ти си наранил в челюстта всичките ми неприятели, струшил си зъбите на нечестивите. От Господа е спасението. Върху Твоя народ нека бъде благословението Ти. Глава 4. Вечерна молитва на праведника. За първия певец на струнни инструменти. Давидов псалом. Когато викам: послушай ме, Боже на правдата ми, когато бях в утеснение, Ти ми даде простор. Смили се над мен и послушай молитвата ми, човешки синове. До кога ще обръщате славата ми в безчестие? До кога ще обичате суета и ще търсите лъжа? Знайте, че Господ е отделил за себе си своя угодник. Господ ще слуша, когато викам към Него. Треперете и не съгрешавайте. Размисляйте в сърцата си, на леглата си и мълчете. Принасяйте жертви на правда и се надявайте на Господа. Мнозина казват: кой ще ни покаже доброто? Господи, издигни над нас светлината на лицето си. Сложил си в сърцето ми радост, по-голяма от тяхната, когато им се умножава житото и виното. Спокойно ще легна и ще спя, защото само Ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. Глава 5. Утринна молитва
за защита. За първия певец на духовни инструменти, Давидов псалом. Послушай, Господи, думите ми, внимавай в размишлението ми, слушай гласа на вика ми, Царю мой и Боже мой, защото на Тебе се моля. Господи, в ранно утро ще чуеш гласа ми, в ранно утро ще отправям молитвата си към Теб и ще очаквам, защото Ти не си Бог, който се наслаждава на беззаконие. Нечистият няма да живее при Тебе, нито ще устоят горделивите пред Твоите очи. Ти мразиш всички, които вършат беззаконие, ще изтребиш онези, които говорят лъжа. Господ се гноси от човек, кръвопиец и коварен. Но чрез Твоето изобилно милосърдие аз ще вляза в дома Ти. С благоговение към Тебе ще се поклоня към святия Твой храм. Господи, води ме в правдата си, поради неприятелите ми. Направи пътя си ясен пред мене, защото непоколебимост няма в устата на нито един от тях. Сърцето им е същинско нечестие. Гроб отворен е гърлото им, с езика си ласкаят. Смятай ги за виновни, Боже, нека паднат в това, което сами са скроили. Изрини ги поради многото им престъпления, защото са се повдигнали против Тебе. Така ще се веселят всички, които се надяват на Тебе. Винаги ще се радват, защото Ти си им покровител, и ще ликуват в Теб онези, които обичат Твоето име. Защото Ти, Господи, ще благословиш праведния, ще го покриеш с благоволение, като щит. Глава 6. Молитва на каещия се грешник. За първия певец на струнни инструменти, на осмострунна арфа, Давидов псалом. Господи, не ме изобличавай в гнева си, нито ме наказвай в лютото си негодование. Смили се над мене, Господи, защото изнемощях. Изцели ме, Господи, защото ме болят костите ми. Също и душата ми е твърде смутена. Но Ти, Господи, докога? Върни се, Господи, избави душата ми, спаси ме заради милосърдието си, защото в смъртта не се споменава за Тебе. В преизподнята кой ще Те славослови? Уморих се от въздишането си, всяка нощ обливам леглото си, със сълзите си измокрям постелята си. Окото ми вехне от скръб, старее поради всичките ми противници. Махнете се от мене всички, които вършите беззаконие, защото Господ е чул гласа на плача ми. Господ е послушал молбата ми. Господ ще приеме молитвата ми. Ще станат за срам и много ще се смутят всичките ми неприятели. Ще се върнат назад, ще се посрамят внезапно. Глава 7. Моята защита е в Бога. Оплакване на Давид, което той пя на Господа поради думите на вениаминеца Хус. Господи, Боже мой, на Теб уповавам. Спаси ме от всичките ми преследвачи и ме избави. Да не би да скъса като лъв душата ми и я раздере, без да се намери избавител. Господи, Боже мой, ако съм сторил аз това, ако има в ръцете ми беззаконие, ако съм въздал зло на онзи, който беше в мир с мен, или съм обрал онзи, който без причина ме преследва, то нека неприятелят подгони душата ми и я стигне. Нека стъпче в земята живота ми и нека повали в пръста славата ми. Стани, Господи, в гнева си, повдигни се срещу яростта на противниците ми и се събуди заради мене, Ти, който си отредил съда. И нека събраните племена те обикалят, и Ти се върни да седнеш нависоко над тях. Господ съди племената, съди и мене, Господи, според правдата ми, и според моето незлобие нека ми бъде. Нека се спре вече беззаконието на нечестивите, а праведния
утвърди Ти, Боже, праведни, който изпитваш сърцата и това, което е вътре. Моята защита е в Бога, който избавя онези, които са с право сърце. Бог е праведен съдия, да, Бог, който се гневи всеки ден на нечестивия. Ако не се обърне нечестивият, той ще изостри меча си. Опънал и приготвил е лъка си, приготвил е против него и смъртоносни урадия, прави стрелите си огнени стрели. Ето, нечестивият е в мъки да роди беззаконие, зачева нечестие и ражда лъжа. Изкопал е ров и го е направил дълбок, но той сам ще падне в ямата, която е изкопал. Нечестието му ще се върне върху неговата глава и насилието му ще слезе върху неговото теме. Аз ще хваля Господа за неговата правда и ще възпявам името на Всевишния Господ. Глава 8. Божията слава и човешкото достоинство. За първия певец на гетския инструмент, Давидов псалом. Йехова, Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Ти си поставил славата си над небесата, от устата на младенците и кърмачетата, приготвил си хвала да засрамиш противниците си, за да накараш да млъкне врагът и отмъстителят. Когато гледам Твоите небеса, делото на Твоите пръсти, луната и звездите, които Ти си отредил, си казвам, какво е човек, за да го помниш, или човешки син, за да го посещаваш? А Ти си го направил само малко по-ниско поставен от ангелите и със слава и чест си го увенчал. Поставил си го господар над делата на ръцете си. Всичко си подчинил под краката му. Всичките овце и говеда, още и животните на полето, въздушните птици, морските риби и всичко, което минава през морските пътища. Йехова, Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Глава 9. Вяра в Божията справедливост. За първия певец по "Умри за сина", Давидов псалом. Ще Те славословя, Господи, с цялото си сърце. Ще разкажа всичките Твои чудесни дела. Ще се веселя и ще се радвам в Тебе. Ще възпявам името Ти, Всевишни, понеже неприятелите ми се връщат назад, падат и гинат пред Твоето присъствие, защото Ти си защитил правото и делото им. Седнал на престола, Ти си отсъдил справедливо. Изобличил си народите, изтребил си нечестивите, изличил си името им до вечни векове. Неприятелите Ти изчезнаха. Те са запустели завинаги. Ти си разорил градовете им, така че и споменът за тях не съществува вече. Но Господ остава цар до века, приготвил е престола си за съд и Той ще съди света с правда. Ще отсъди за племената справедливо и Господ ще бъде прибежище на угнетените, прибежище в скръбни времена. И онези, които познават името Ти, ще уповават на Тебе, защото Ти, Господи, не си оставил онези, които Те търсят. Пейте хваления на Господа, който обитава в Сион. Изявете между племената делата Му, защото онзи, който прави разследване за кръвопролития, помни уповаващите на Него. Не забравя викането на кротките. Смили се над мене, Господи. Виж скръбта, която ми причиняват онези, които ме мразят. Ти, който ме втигаш от портите на смъртта, за да разкажа всичко, поради което Ти си захвалене. В портите на Сионовата дъщеря и за да се радвам заради спасителната Ти помощ. Народите затънаха в ямата, която сами направиха. В мрежата, която скриха,
се улови кракът на самите тях. Господ е станал познат чрез правосъдието, което е извършил. Нечестивият се впринчва в делото на своите си ръце. Нечестивите ще се върнат в преизподнята. Всички народи, които забравят Бога, защото бедният няма да бъде забравен завинаги. Нито ще бъде изгубена завинаги надеждата на кротките. Стани, Господи, да не наделява човек, да бъдат съдени народите пред Тебе. Господи, докарай страх върху тях, нека познаят народите, че са само хора. Глава 10. Молитва за справедливост и надежда в Божията помощ. Защо, Господи, стоиш надалеч? Защо се криеш по време на неволя? Чрез гордостта на нечестивите сиромахът се измъчва. Те се схващат в лукавствата, които онези измислят, защото нечестивият се хвали с пожеланията на душата си и сребролюбецът се отрича от Господа, даже го презира. Нечестивият от гордостта на лицето си казва: Господ няма да издири. Всичките му помисли са, че няма Бог. Неговите пътища са винаги упорити. Твоите справедливи отсъждания са твърде високо от очите му. Той презира всичките си противници. Казва в сърцето си: няма да се поклатя. От род в род няма да изпадна в злощастие. Устата му е пълна с проклинане, огнетяване и насилие. Под езика му има злоба и беззаконие. Седи в засада, в селата, в скришни места, за да убие невинния. Очите му са насочени тайно против безпомощния. Причаква скришно, като лъв в рова си. Причаква, за да грабне сиромаха. Сграбчва сиромаха, като го вачи в мрежата си. Навежда се, снишава се и безпомощните падат в ногтите му. И казва в сърцето си: Бог е забравил, скрил е лицето си, никога няма да види. Стани, Господи, Боже, издигни ръката си, да не забравиш кротките, защото нечестивият презира Бога. И казва в сърцето си: Ти няма да го издирваш? Ти си го видял, защото гледаш неправдата и притеснението, за да ги хващаш в ръката си. На тебе се поверява безпомощният. Ти си помощник на сирачето. Струши мишцата на нечестивия. Издири нечестието на злия човек, докато не намериш вече от него. Господ е цар до вечни векове. Народите са изчезнали от земята му. Господи, послушал си желанието на кротките. Ще утвърдиш сърцето им. Ще направиш внимателно ухото си, за да отсъдиш в полза на сирачето и угнетения, така че човекът, който е от земята, да не застрашава вече.